Какво става YouTube? Сега ще ви покажа как слабнах с 36 кг и се отървах от всички лоши навици за 120 дена, без да прекарвам реално повече от 3 часа в залата и без да се лишавам от любимите си храни, защото аз много обичах да си похапвам, както виждате тук на тази снимка. Реално не съм роден с добра генетика или с високи нива на тестостерон. Също така, както виждате, аз тук ясно се вижда на снимката как пия, даже пуших доста дълго време. И винаги обаче гледах други момчета как изглеждат наистина добре с впечатляващи тела и просто исках да съм като тях и ми отне доста години да се пробвам, да пробвам най-различни методи, които не работят и винаги съм се връщал килограмите, докато открия реално правилния протокол. Така, за кого е този протокол? Ако искаш да свалиш 10, 20, 30 килограма или ако искаш да бъдеш по-добра версия на себе си, ако също така дрехите ти не ти стоят добре в момента и ако си пробвал много начини да отслабнеш, но нито един път не се е получавал и ако искаш да оформиш и изградиш стабилни навици, това със сигурност е за теб. Но ако очакваш трансформация за една нощ или ако искаш да просто да свалиш някакви килограми или се съобразяваш с социално нормалните норми, които тип анорексично поведение, които в момента виждам, че наистина са модерни, това да си слаб и клющав, абсолютно не е за теб. И ако искаш да се трансформираш със сегашните ти навици, също не е за теб. И ако не вярваш реално, че можеш да успееш, в никакъв случай това няма да може да ти помогне, защото това е просто наистина първата стъпка към това да постигнеш нещо. Така, истината е, че не е нужно да стоиш по 3 часа в залата на ден, за да се храниш с някакви храни, които не харесваш, постоянно пилеш колорис, за да се трансформираш, защото вредите от това са, че това нещо ти сваля мотивацията. Не можеш да го правиш в дългосрочен план. Това нещо ти вдига кортизол и следователно от високият кортизол ти сваля тестостерона. И едно нещо работи, когато работи в дългосрочен план. Ако можеш това нещо да го правиш след примерно година, 2, 3, 5, 10, да продължаваш да го правиш това нещо, значи това нещо работи. И ето някои от методите, които ще ти покажа малко по-късно. 80-20, това е 80% от времето ти можеш да се храниш нали, с здравословни храни и 20% да си позволиш да ядеш храни, които наистина примерно, обичаш и са вредни, примерно. Реално трябва да се увериш, че тренировката работи за теб, защото всеки има различни цели и следователно за всеки има нужда от различен метод и навици, които подпомагат процеса. По-късно в презентацията ще ти покажа как по-точно. И спокойно няма да позволя социално нормалното да те провали, както казах по-рано, за тип анорексичното поведение. Няма да стоиш гладен, няма да стоиш без енергия или пък 10 часа в залата на ден, а точно обратното. Ще оптимизираме хормоните ти да работят в твоя полза и ти да се чувстваш добре през деня. Като ако искаш този човек, който се поглежда в огледалото с увереност да си ти, в това видео ще ти покажа как по-точно реално можеш да го постигнеш. Как да избегнеш грешките, които карат повечето мъже да губят мускули, когато реално се опитват да отслабнат. Как изградих система, която ти позволява ти да гориш мазнини, без да хабиш силата си и мускулната маса и да стоиш енергичен през деня. Как да изградиш тяло, което наистина е атлетично и е по-релефно, най-вероятно в момента както си, без да се чувстваш постоянно гладен. И как да направиш всичко това, докато подкрепяш естественото си производство на тестостерон, без да влизаш в крайности. Най-важната част. Без да влизаш в крайности. Защото всяко крайно нещо, както знаете, не е окей. Да. В случай, че не ме познаваш, ето как аз стигнах до тук. Малка част от историята ми в живота. На 18 години, както виждате тук, вече бях престрастен, пушех постоянно. Това продължи доста дълго време и постоянно се чувствах мързелив, постоянно се чувствах гладен, постоянно ядох. Нямах никаква енергия през деня и на 20 години вече бях стигнал 116 килограма, като наистина се чувствах много зле тук. В смисъл, много зле се чувствах. Имах приятелка и вследствие на тези зависимости преживях раздяла, която стана така, че
Лесно е да се каже, нали, модерно е да се казва депресия, но наистина се чувствах много зле. Наистина, общо взето не успях така да вляза в другата повратна точка и да се променя веднага. Наложи ми се още малко да изживея тези неща тук. И повратната точка, да, беше когато дадох доста пари за това да пуша и общо взето се заобградих с много лоша среда, което също има значение. По-нататък ще обясня как по-точно. Но накрая успях да направя нещо, което реално коренно ме промени. Не само физиката, а мен самия. Успях да се променя коренно и Формула 4X е системата, която изградих чрез наистина много грешки. Много грешки, защото по едно време бях изгубил доста мускулна маса, а, просто се чувствах много зле. Всякакви диети, които просто връщах килограми и така нататък. И затова реших да ти разкрия абсолютно всичко тук, как работи, как по-точно ти да го постигнеш, без да повтаряш тези мои грешки. И в следващите стъпки ще ти покажа целият процес от А до Я, какво направих, за да постигна тези резултати и как можеш ти да ги приложиш в моята формула 4X и да свалиш излишните мазнини за винаги, без глад и без да губиш мускулна маса. Та, формула 4X какво представлява? Сега, първата стъпка е да провериш текущото си състояние, текущите ти навици, как се чувстваш през деня, дали примерно ти се доспива в 2-3 часа на обяд, защото аз постоянно се чувствах мързелив. Така, това е първата стъпка. Хранителна свобода без ограничения е втората стъпка, като ще ти покажа как по-точно ти да се храниш, така че да запазваш мускулната си маса и нали, да хабиш, да изгаряш мазнините. След това хормонална оптимизация, как реално да запазиш определени навици да направиш, които да ти помогнат ти да си повишиш тестостерона и този долу да се събужда преди тебе. И реално какви тренировки да използваш, така че да изградиш мускулна маса, като това всичко е наистина доказано и води до дълготраен резултат и идентичност. Сега, нека ти покажа как оптимизирахме всяка фаза по-отделно, за да може Никола, който тук ще го дам за пример, да не повтаря повече грешките, които е правил, без дори да осъзнава и най-накрая да рекомпозира тялото си, без да се лишава от любимите си храни. Първата фаза – проверка на текущо състояние. Оценката на текущи навици, хранене и съня са доста важни. Също така можеш ти да забележиш дали тестостеронът ти в момента е окей. Както съм написал тук, симптоматично. Това означава чрез симптомите, които ти изпитваш в момента. Обърни внимание на сегашния ти начин на живот. Прекарай ден, в който аз препоръчвам да записваш, но можеш и да забележиш сегашните ти навици. Има една книга, където много добре се описва как когато ти посочваш дадения навик и казваш прямо на глас, да речем сега ям шоколад. Това нещо така ти забелязваш навика ти в момента. Та, кога и с какво се храниш и сънят ти дали е качествен. Като тези неща са доста важни и ключови. След това ще идентифицираме тихите ти крадци. Тоест, нещата, които реално ти губят мускулната маса и нещата, които те карат да се чувстваш зле през деня. Преработените храни. Замисли се, приемаш ли доста преработени храни? Ако постоянно ядеш захар и постоянно ядеш неща в магазина, което ти се предлага навсякъде, няма да казвам марки и така нататък, най-вероятно ще се чувстваш зле. Ако си дехидратиран, също няма да имаш енергия през деня. Забелязвам много голяма грешка как много от хората се тъпчат доста повече с въглехидрати и то бързи, отколкото да приемат достатъчния протеин, като това също го вкарвам в класацията на тихите крадци. Също така безцелното скролване, особено вечер, като си легнеш и си гледаш така на телефона, това ти гарантирам, че ти прецаква утрото. Още на другия ден ти се чувстваш ленив. Също така съм сложил в скоби порното, за доста мъже това е трудно, като аз също съм имал такава зависимост, също съм ги правил тези неща,
но просто успях да го премахна и виждам наистина доста позитиви от това нещо, когато спрях. И социалната ти среда. Приеми го. Ако хората около теб имат всички лоши навици, ти също ще си по този начин. В смисъл, средата ти наистина е много важна. Така, втората фаза е хранителната свобода. Сега ще ти обясня как да си изградиш хранителен план, който не ти изисква това ти да броиш калории и да се лишаваш. Първото нещо е да изчислиш правилния протеин за твоето тегло. Един път го правиш това нещо. Един път изчисляваш протеина си, примерно в следващия един месец се храниш с този протеин. После, когато теглото намалее, можеш пак да го изчислиш. И когато ти приемаш достатъчния протеин, ти няма да губиш мускулна маса, ще се чувстваш наистина добре и енергичен през деня. Като втората грешка, която виждам доста хора да правят, е да влизат в много голям дефицит. Това не е нужно. Няма нужда ти да ядеш по 1000 калории, за да сваляш. Това нещо, да ядеш и въздух и така нататък, наистина за дългосрочен план ти прецаква хормоните. 80-20 метод, който споменах по-рано, ето какво точно представлява. 80% от времето и от храненията ти могат да бъдат хубави, качествени храни, богати на протеин, богати на мазнини и на въглехидрати, и в другите 20% ти можеш да си позволяваш такъв тип храни. Това наистина работи. Няма нужда ти да се чувстваш гузно всеки път, когато ядеш някакъв шоколад. Това е просто вследствие на досегашния ти начин на живот. Реално, аз сега си хапвам такива храни и се чувствам наистина много добре, когато дори ги ям и се наслаждавам на храната. Следи прогреса си правилно, не само кантара. Това нещо, много хора емоционално решителни, така да го нарека, качват се на кантара, гледат 120 кг, примерно, и си казват: майко, не, сега ще режа всички калории, и оттам тръгват всички грешки. Оттам тръгват всички грешки наново. Така че, вземи едно тефтерче, всеки понеделник, нагладно, премери се, запиши си го, но само понеделник. И така ти ще следиш наистина какво ти е положението. Също 1 метър може да вземеш и да си претеглиш навсякъде. Сега тук камерата не е много добре, но прямо паласките, където са, дупето, където ти е, гърба, можеш да ги напишеш и всеки понеделник да ги следиш тия неща. Няма нужда всеки ден да се теглиш, повярвай ми. Така, стратегии за калориен дефицит, без ти да се чувстваш гладен. Сега ще обясня тази картинка как по-точно работи. Обемното хранене. Виж сега, когато приемаш мазнини, тип сирена, всякакви там олиота и така нататък, кашкавали и тем подобни, виж какво се случва с корема ти. Колко малка част от корема ти реално се запълва. Сега виж тук, с месото, с въглехидратите, като ориз и картофи, виж с зеленчуците и плодовете какво се случва с корема ти. Какво означава това? Напълно достатъчно ти е ти да вкараш 20% месо или яйца или нещо богато на протеин, примерно дали скир, дали извара, и другите неща, другата част от корема ти да я запълниш с въглехидрати и плодове и зеленчуци. Като тук сега ще ти кажа един доста хубав трик, който на мен много ми помага. След всяко такова хранене, защото виждаш ти, корема ти вече ще е запълнен, след като приемеш протеина ти, въглехидратите и зеленчуците, примерно салатка с месо и примерно ориз или картофи. И накрая, вълшебният трик наистина е вълшебен. Аз лично хапвам една ябълка след всяко хранене. Примерно 5 минути да минат след това хранене и хапвам една ябълка. Като това позволява въглехидратите ти и протеина ти да се усвоява бавно в целият организъм и ти да се чувстваш сит за доста дълго време. Много голяма грешка, която виждам в хората, е, че пият калориите си. Изпият 1 литър сок и казват: аз не приемам толкова калории. Ами, братле, ти ако пиеш 1 литър сок, сега виждаш, знаеш, калориите са доста, няма да успееш просто така да си в калориен дефицит постоянно. Няма как да се случи. Трябва ти да пиеш водичка. Сега аз лично си позволявам от време на време 1, 2, 3 пъти в седмицата, дори ако трябва да бъда честен, пия някаква напитка, която е без захар, като това на мен ми помага
да не се чувствам толкова жаден за такъв тип неща. И през повечето време си правя вода, примерно с лимон, даже съм слагал краставица, слагал съм джинджифил, куркума и така нататък. И това на мен ми помага. Наистина ме кара да се чувствам добре в този целият процес и някак си чувствам тялото чисто. И това наистина е много хубаво, да се чувстваш така по някакъв начин чист. И контрола над хормоните тук имам предвид, ако спиш достатъчно добре, ти няма да се чувстваш толкова гладен. Та, третата фаза е хормоналната оптимизация. За да може тестостеронът ти да скочи, ще ти покажа няколко, нали, научно доказано покачващи тестостерона натурално навици и добавки, които наистина работят. Като за добавките ще обясня малко по-подробно защо не е най-добрата идея да започваш с тях. Така, първото нещо е анаболното утро. Това съм си го кръстил така аз и ми стана като традиция всяка сутрин, когато се събудя, особено сега лятото, да стана и да се разхождам 20 минути. Дори да не ходя бързо, да правя някакви, нали, крачки, просто да се разходя 20 минути. Като това събужда системата, кара те да се чувстваш много по-добре. Научно е доказано, че кара мозъка да работи по-функционално, бусва ти имунитета, зареждаш се с витамин D3, чувстваш се по-добре през целия ден, когато го направиш това нещо и подобрява качеството на съня. Също така, 10 000 крачки на ден са ти напълно достатъчни ти да сваляш мазнини. В смисъл, това е в основата на тези неща. Защото виж просто по какъв начин работи. Сърцето ти е доста по-добре, белите дробове, мозъка, абсолютно всичко, ти самия ще се чувстваш много по-добре. Сега, тук другото нещо е да избягваш естрогенни навици. Какво имам предвид под естрогенни навици? Ако живееш в голям град, най-вероятно водата ти е замърсена. Ако си от София, водата наистина, особено центъра по-надолу, е доста така замърсена и е хубаво да избягваш вода от чешмата. Имам клип нали, по темата, няма да навлизам тук в такава, нали, дълбочина, но да. Също така намаляването на късното хранене. Избягвай наистина тежки храни, избягвай пържено, избягвай много такива коли, някакви силни въглехидрати, бързи, люти храни също, между другото, захар. Избягвай ги тези неща след 7 часа. Ето тази картинка, ако искаш се я снимай. Наистина е много добре, защото така оставаш хранителната ти система да почива и да се фокусираш ти, нали, той е подсъзнателно целият процес върху съня ти. Та, сега, добавките. Не ти препоръчвам да започваш директно с добавки, но тези неща са научно доказани, че повишават тестостерона по един или друг начин. Като ашвагандата, тя просто ти намаля кортизола. Следователно, ниския кортизол оставя пространство тестостеронът ти да тръгне нагоре. Витамин D3 е научно доказана добавка, която наистина ти помага да реално да произвеждаш тестостерон. Магнезиума, като тук съм сложил, нали, цитрат. Общо взето има най-различни магнезиуми. Няма да навлизам в подробност, но е хубаво от време на време, когато се чувстваш изморен, ти да приемаш магнезий, за да може, нали, да се чувстваш добре. Като също във водата ти може да слагаш малко сол, за да можеш да не губиш електролити. И сега тази българска уникална добавка напоследък, как стана модерна, бабените зъби повишават либидото, което просто ти наистина ще се чувстваш по-добре и дори да има плацебо ефект, наистина, аз ти казвам, пия я, дори в момента я пия, доста така благоприятно влияе на сутрешното ти събуждане. Това е за добавките, но искам да ти кажа, че те са допълнение. Ако ти нямаш добре изградени навици и ако нямаш, как да ти кажа, наистина добра структура и план, който да следваш, тези неща няма да ти помогнат. По-скоро те са бонус към вече добре изграденият ти начин на живот. И четвъртата фаза е запазване и изграждане на мускул. Като фокусираната тренировка е наистина много важно нещо. Аз препоръчвам 3 силови тренировки в седмицата по 40-50 минути. Няма нужда да стоиш по 3 часа в фитнеса. Наистина няма просто нужда да го правиш това нещо.
Напълно достатъчно е да запазиш и изградиш мускулната маса, както виждаш, и просто трябва да правиш серии до отказ. Едно базово упражнение, примерно лежанка, оставяй си поне 2-3 в резерв, особено в началото, но когато примерно усетиш, че правиш 10 и можеш още 5, направи още примерно 2, за да може, нали, да изцедиш максимално и се фокусирай. Muscle connection е важно нещо. Няма нужда да си цъкаш постоянно на телефона. Това нещо, тук съм го обяснил много добре защо. Тук губиш състоянието на флоу, докато си цъкаш на телефона. На теб ти се изисква 20 минути ти да се концентрираш към една задача, за да си вкараш енергията в нея. И представи си ти през 5 минути да си бараш телефона, какво се случва с мозъка ти? Ти губиш тази muscle connection връзка. Това не е само с, нали, тренировките, това е с ученето, с четенето и така нататък. Наистина, това са неща, които са важни. Включвай това Do Not Disturb и наистина 40 минути нищо не ти пречи. Сега, креатина е наистина добра добавка. Креатина е научно доказана добавка, като тя ти помага и за мисленето. Наистина, така мозъка има данни, които показват, че помага доста, наистина, не само за това да хидратира мускулите ти. Ниския кортизол, това защо има връзка тук и защо съм го написал? Защото реално всеки път, когато си погледнеш телефона, по един или друг начин кортизола ти се вдига. А пък вдигнеш ли кортизола, тази стрелка, като светне направо в червено, тестостерона пада. Сега ще ти покажа защо, дали по-скоро как Формула 4 Хикс работи за всеки. Това момче тук е на 22 години, като 8 месеца трансформация, напълно деца вика от нулата за пръв път стъпа в залата. Той е на 46 години, има бизнес, има дете, което се грижи за него и просто, както виждаш, нали, усмивката е много добър показател. Не само формата. Той ясно, тук той нямаше нужда от това, той не искаше някакви почки и така нататък, а просто една усмивка на лицето наистина е достатъчно и също това момче е на 18 години и успя да покачи, нали, мускулна маса, като тук също виждаш разликата, нали, в лицето главно, като това е период от по-малко от 3 месеца. Тук също доста се личи, нали, в лицето. И това момче, той, нали, не искаше да му показвам лицето, което няма нищо лошо, но да, той тук това го постигна за месец и половина. Наистина много хубави резултати. Сега той има много добър ген и прави кът, нали, всяка година. Краката, както виждаш, са наистина много добре и просто резултатът много по-лесно се получи, но това е пак с постоянство и дисциплина, като тук виждаш също още наистина много добри резултати. Това момче запази мускулната си маса, както виждаш направо от... смисъл, тук нямаше никакъв мускул. В смисъл, то направо се едно изгубил мускула си, като за 3 месеца се постигат такива резултати. И това момиче, където, както виждаш, просто увереността и начина, по който се чувства, е много по-голям, така, резултата. Това е много важно. Самият ти как се чувстваш. Защото ако ти през целия период, нали, не се чувстваш добре, нямаш енергия, това няма да може да го правиш дългосрочно. И ти самия няма да си толкова уверен. А когато ги постигнеш тези неща с структура и с план и се чувстваш добре, просто ти самия ще си удовлетворен от себе си. И сега, когато разбра как реално работи процеса, имам специално предложение за теб. Ако ти си с ниско самочувствие и често нямаш енергия и се чувстваш така изтощен през деня, също така, ако ти е омръзнало да постоянно да почваш някакви диети, да спираш и всеки път да се връщаш по една или друга причина килограмите и си готов да изглеждаш наистина добре без тениска, да постигнеш невероятен прогрес, не само за тялото, но и за ума, защото това е по-важното, как ти се чувстваш и колко си продуктивен през деня, дали можеш да вършиш другата си работа и си готов да отключиш пълния потенциал, да станеш най-добрата версия на себе си, можеш да си запазиш консултация с мен, разговор, който да обсъдим как можем да приложим тази формула 4 Хикс специално за тебе, защото да, някои от нещата за
един ще работят по един начин, но за друг няма да работи по същия начин. И сега знам, че много от вас реално няма да го направите, но реално абсолютно нищо не губиш, напълно безплатно е. Просто влез и запази един разговор, да видим какво мога да направя за тебе, как можем да действаме и peace. Чао, чао!